Здравейте! Днес ще ви покажа основите на вълната. Вълната е един изключително креативен елемент. Чрез него може да промените впечатлението от танца ви, да го направите много повече свой и да изразите себе си. Така. Стъпките от основата са 10 и представляват ето това. Първата е извиването на китката, така че длънта ви да сочи на там. Ето така. Втората стъпка е повдигане на китката, така че длънта да сочи към тялото. Ето така. Третата стъпка от вълната е може би най-проблемна за начинаещите, тъй като ето това извиване на лаките не е много присъщо за хората. С практиката ще видите, че това не е чак толкова трудно и няма да ви създава такива проблеми. След извиването на лакътя го отпускаме и вдигаме рамото. Ето така. Или всичко, което научихме до момента, се състои в това. 1, 2, 3, 4. И отново. 1, 2, 3, 4. Петия елемент е повдигането на гърдите, като отпред то изглежда така. За начинаещите може би ще е по-лесно, когато го правят, да поемате и издишвате въздух, ето така. В следващите видеа ще разискваме различните видове поп и също ще наблегнем на чест попа. Така. От другата страна елементите са абсолютно идентични, но в обратния ред. И когато ги съединим, се получава ето това. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това са основните движения. Има изключително много вариации, като някои от тях са ето това. Това. Също така ето това. И вълната с пръсти, която се ето това. Всичко това ще го видите в следващите видеа. Дано ви хареса. А сега ви пожелавам приятен ден, много танци и много забавления. Довиждане от мен.